Какво мнението ти за първия ден? Моето мнение е доста позитивно. Бих казал с оглед на състоянието на всички в момента. Ще удържи още водеш. Да. То се доста си фънки с тия широки. Имаше няколко... И скетовете съм като мека. Имаше култови падания. Много. Аз успях да карам назад, излязох от пистата, ударих се в един клон, паднах. Прекусихме 3 реки и 2 наред. Четвърта се джупнах. Той потъна в четвъртата ръка. Добре. Да проверя каква е температурата на водата.